всички ги бе, нали сте медиа? Не, сменям. Не ви ли е страх да излизате така? Малко, обаче има неща, които са по-важни от това. Аз лично за мен си не мога да обясня как мога да си обратен при наличието на тези жени тук по моста. Това го направиха хората, които нарекаха нас ненормални. Хвърлят горящи бомби и замерят хората с яйца и предмети, значи това са нормалните. Това ние задържахме хора, които притежаваха боксове, метални палки. При 10 години тук на това място започна историята на българския прайд. Но тогава наистина осъзнавахме, че каквото и да се случи, ние правим история. Прайд се разви от 100 човека в първия прайд до близо над 4000 през тази година. Това обществено събитие е инструмент. Той е еднакъв навсякъде. Забележете, че той е държавна политика на няколко държави. Те се опитват да го налагат на останали. Това за мен е недопустимо. Това не е събитие на хомосексуалните. Това е подкрепа за една част от гражданите на Република България, на които е отказано нещо заради това кого обичат. Аз съм Дария и това е Лили. Женени сме от 2 години. Работим като преводачи вкъщи. Живеем в София. И сме до някъде известни с това, че сме първата еднополова двойка в България, която се опитва да промени законодателството с цел брака ни сключен в чужбина да бъде прият. На много места чувах, че да си хомосексуален е равно на това да си болен. Това не е болест, това е даденост, това е благословие.